Здравей, България! Ще продължим с един случай от Шумен. Адвокатка е била арестувана, докато е изпълнявала служебните си задължения. Всичко това става във вторник, малко преди обяд, в офис на частен съдебен изпълнител. Полиция и прокуратура влизат в кантората му за обиск и претърсване. Затова той търси услугите на адвокати. Какво се случва после? Защо, когато е пристигнала на място, за да наблюдава действията на органите на реда, адвокатката е била задържана от служителите на МВР? Кой е издал това разпореждане? Колко време е била държана в ареста? Наталия Йорданова е в Шумен, за да ни разкаже повече по темата. Добро утро. В вторник, малко преди обед, тук в кантората на частния съдебен изпълнител в Шумен влизат цивилни и униформени лица, придружени от представител прокурор от районната прокуратура. Частният съдебен изпълнител се обръща към адвокат Георгиева с молба да присъства в кантората му, тъй като в този момент се извършвали обиск и претърсване. От тук насетне, как се развива ситуацията? Добро утро. Първо, госпожо Георгиева. Ситуацията е следната. Клиентът се обади доста превъзбуден по телефона и каза: много спешно се нуждая от вашата помощ, тъй като в момента се извършва претърсване в моята кантора и има изключително много непознати за мен лица, които не се представиха. Когато вие дойдохте тук на място, ние в момента сме пред кантората, какво установихте, че се случва вътре? Действително, позвоних на кантората, отвориха ме отвътре, застанах зад плексигласовата преграда, където се обслужват клиентите. Наистина установих изключително много присъстващи и цивилни полицаи, и униформени полицаи, и съответно наблюдаващия прокурор от районна прокуратура град Шумен. Какво направихте вие като юрист, който е дошъл да защити правата на клиента си? Веднага се обърнах към моя клиент и му казах: редно е веднага да съставим пълномощно, за да може да ви окажа адекватна адвокатска помощ. Така вие го носите, може и да ни го покажете, докато говорим. Вие на място подписвате документа за правна помощ. Това е договора за правна защита и съдействие и съответно има екземпляр с пълномощно, което пълномощно съм длъжна да представя по досъдебното производство. Като аз го представяте на прокурора, който веднага, е тук в кантора. Веднага след съставянето му, подписването му от мене и от клиента ми, пълномощното беше присъединено към съответното досъдебно производство. Вие си носите адвокатската карта с вас? Да, нося я. Така, приели тези документи прокурора, който е бил в офиса на частния съдебен изпълнител? Веднага бяха приети от прокурора и присъединени към съответното досъдебно производство, като прокурора предаде това на разследващия полицай, който извършва процесуално-следственото действие, претърсване и изземване. Така, когато вече е ясно, че вие сте лицето Грациела Георгиева, която представлява частния съдебен изпълнител по време на този обиск, какво се случва? Оставате ли вътре да наблюдавате обиска, за което ви е извикал той? Да, останах да наблюдавам обиска зад плексигласовата преграда. Аз не съм създавала по никакъв начин проблеми на съответните длъжностни лица и магистрати, които извършват в момента съответното действие. А как се стигна до това да ви задържат и да ви поискат лична карта извън това, което сте представила като документи? Значи, в помещението съм стояла от 5 до 8 минути, където започнах да давам съответните, според моите виждания, съответните съвети на моя подзащитен. След което? След което при един от тези съвети наблюдаващия прокурор ми каза: напуснете помещението. Напуснахте ли? Веднага напуснах, защото въпреки, че за мен отстраняването на адвокат, на упълномощен вече защитник от мястото, където може да оказва в пълен обем адвокатска защита на съответния клиент, за мен това е незаконосъобразно. Но понеже нямаме много време, как се стигна до това да ви задържат в МВР? От тук, от кантора.
Точно, може би, минути след като бях излязла от помещението и бях затворила вратата вече, даже не минути, секунди, аз вече имах намерение да си тръгвам. На стълбищната площадка пред кантората излезе един млад полицай от униформените от кантората, който вече беше възприел, че аз съм се представила като съответния адвокат. Поиска ви личната карта? Поиска ми личната карта. Аз казах, не виждам причина да ми искате личната карта при условие, че аз съм се представила като адвокат. Пълномощното ми е приепто по съответното досъдебно производство и съответно идентификацията ми става с адвокатска карта. Те обаче не приемат полицията този ваш довод и ви задържат за колко време в поделение на МВР? Веднага, малко след този разговор с младия полицай, от същото помещение излезе по-възрастен полицай, униформен. Моля по-накратко. Да, който ми каза, задържана сте. Съответно ме конвоираха до районното управление в МВР, където аз казах, щом съм задържана, искам адвокат. Те казаха, ще ви назначим служебен защитник, което е допълнителна гавра, според мен, с адвокат. Но аз вече си бях извикала мой адвокат, който упълномощих устно. Вкарахме в арестантската стая и ми казаха... Колко време ви държаха там? Час и половина. Така, току-що разяснихте, че това е абсолютно неправомерно действие от страна на полицията, което се е случило към този момент. Успяхте ли да разберете досъдебното производство, по което са ви извикали тук, срещу частния съдебен изпълнител ли е било или срещу някои от неговите клиенти? Не, значи в този ден аз не успях да разбера нищо повече по отношение на досъдебното производство. Можем да покажем и на камерата и заповедта за задържане. Да. Това е обиска, между впрочем, защото ми направиха и съответно обиск. И на вас лично? Да. Така, значи искам да уточня за зрителите, че направихме опит да поканим тук представители и на прокуратурата, и на полицията в Шумен. Това, което ни отговорих от прокуратурата, е, че те не са по никакъв начин разпореждали задържане на госпожа Георгиева и ако тя подаде жалба, ще бъде разгледана по съответния ред. От полицията пък уточниха, че не е била задържана или арестувана, а само отведена в МВР за установяване на самоличността й. Нека да завършим с две изречения от вас. От тук насетне какво ще предприемете като действие? От тук насетне ще предприема действия по защита на лично моите права и като физическо лице, и като адвокат от Европейския съюз. Затова са застанали адвокатската колегия? Да, адвокатската колегия е уведомена. Значи от няколко дена ми се обаждат много мои колеги, които се обявяват в моя защита, защото всеки адвокат в тази уж европейска държава може да бъде подложен на абсолютно законно, незаконосъобразен арест, докато извършва функциите си като адвокат, т.е. докато защитава своя клиент. Своя клиент. Благодаря ви. С този е наистина странен и може би и дори леко скандален случай. Какво развитие ще има? Ще разберем може би малко по-натам, но това е за сега от нас от тук. Благодарим ти. Надяваме се, ако не бъде сменен шефа на полицията в Шумен, да бъде изпратен на ограмотителен курс базови неща, които ще му помагат да върши работата си. И той и неговите подчинени. Да, образователен курс или нещо подобно. Не знам какво се предвижда в тази ситуация. Иначе жената ще си търси правата. Благодарим на Наталия Йорданова и се връщаме в